Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. 2743 нови случая на заразени отчита единният информационен портал днес при направени над 7700 PCR теста. Това означава, че над 35% от тях са положителни. Излекуваните през последните 24 часа са повече от 2300. В болница остават близо 7000 пациенти. 582 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 167 души, за да се запази тенденцията за намаляване на натиска върху здравната система. По-строгите мерки в страната трябва да се запазят и след 21 декември. Тази позиция защити в ефира на БНТ председателят на Дружеството на Софийските общопрактикуващи лекари Георги Миндов. Това беше категоричен, че приравняването на антигенните тестове към PCR-ите е правилно, но хората трябва да имат предвид, че тестването трябва да се извършва от лекар и в точно определено време. Масовия вариант от първия до петия ден. След петия ден този тест може да е отрицателен. Теоретично, от първия ден, който имате някакъв симптом, може да го направите до пети. След петия трябва да се прави PCR. И това е местото на лекарите, и като се купуват дори в ранните етапи антигенни тестове, които пък те пък въобще пък в началните етапи са много ниско чувствителни, и да не кажа, че почти нямат никаква дейност. Правят си ги хората вкъщи, тези, които са с кръв, става въпрос. И абсолютно никакъв смисъл няма нито да се правят, нито да се купуват в ранните етапи. Вечерен час влезе в сила във Франция, петата най-засегната от вируса държава в света. Мярката беше обявена вместо до сега действащите строги карантинни мерки в страната. Французите трябва да не напускат домовете си след 20 часа вечерта. По-рано затварят и магазините, за да могат техните служители да се приберат по домовете си. Голяма част от французите са недоволни от поредния вечерен час. В Нант имаше и протести, където се стигна до сблъсъци. А в Съединените щати американският президент Доналд Тръмп ще се вакцинира срещу COVID-19. Новината съобщиха от прес-службата на Белия дом. Тръмп ще призове американските граждани да си поставят ваксина и също ще се имунизира в момента, в който лекарите му решат, че това трябва да се случи. До сега отиващият си президент не беше обявявал позицията си спрямо вируса. За разлика от него, избраният за президент Джо Байден, както и предшествениците му Барак Обама, Бил Клинтън и Джордж Буш, обявиха готовност да се вакцинират, и то в телевизионен ефир. Тази нощ камбанен звън огласи хиляди храмове в страната, за да бъде почетена паметта на над 300 000 жертви на вируса в Съединените щати. Унгарският парламент прие поправка в Конституцията, в която се дава ново, по-строго определение на семейството. Решението, подкрепено от по-голямата част от депутатите от партията на Виктор Орбан Фидес, гласи, че семейството е основано на брак и отношения между родители и деца. Изрично се посочва, че майката е жена, а бащата мъж. В текста се допълва и че децата имат право да се идентифицират с рождения си пол и че възпитанието им ще бъде в основа на християнските ценности. Будапеща неведнъж е критикувана от Брюксел за спорните закони, които приема, включително за ограничаването на правата на хората с различна сексуална ориентация. Секунди за мода и едно необичайно ревю. Без публика, без журналисти и дори без да разкрива мястото на ревюто, модният гигант Ив Сен Лоран представи колекцията си за лятото. С 10-минутно видео, в което се вижда как модели на високи токчета се разхождат в пясъчна пустиня, френската марка отправи поредната си провокация. Видеото е кръстено «Искани са да бяхте тук», а от компанията споделят единствено, че е заснето в пустиня някъде на север. Пандемията на практика провали изминалите няколко модни седмици и това стана причина вместо в Париж, където обикновено от компанията показват новите си колекции, да видим ревюто само на видео. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Павлета Тързийска.